Когато колата ти бъде не ги е засирана. Сега кажа, готови сме, потегляме, но уви, пак навекаме костури, господин Боб. Сега причистачките, бе. Какво ще прави господин Попов, пак разбира много. А така, с пръст ще най-добре. Първата чаша и първия пръст газа най-боли. Свободен, а 14 февруари предстои. Трябва да излизаме, да се пишеме целувки, прето. Хайде да се срещаме малко.